От доста години спортувам, от малък 12 годишен ми беше първото състезание и живота ми до ден днешен е свързан само с конети. Бях известно време в Германия, 15 години. Целта беше да натрупам опит, знания и след завръщането ми тук да мога да ги предам на младото поколение, както се казва. Съпоставката в Германия и тук при нас в България са точно 3 бази, които отговарят на стандартите. Едната тук при нас, село Царацово. Всичко започна с интереса на децата ни, които се запалиха по конната езда, но към дадения момент нямаше база, която така да отговаря на желанията на децата да могат да яздат, и се породи нашето желание да направим една конна база, която щеше да е любителска, но в последствие се замислихме защо да не направим нещо професионално. Започнахме да се интересуваме какви са размерите на манежи, какво трябва да направим, за да отговаря на европейски изисквания, за да може да се правят и състезания от по-висок ранг. Законната база е едно от най-важните неща, са условията, при които се гледат конете им, или така да се каже конюшната, размер на боксове, настилки на боксове, поддръжка, храната, с която ще бъдат хранени. Но за самия спорт много важно нещо е и настилката на манежите, тъй като лошата настилка е предпоставка за много травми на конете, които се лекуват много трудно, много бавно и се получава амплитуда от примерно цяла година. Детето или съответно собственика не може да си язди коня, защото той е на лечение. Едно от най-важните неща за конете, това са спортните съоръжения, така наречените плацове. Конете, когато скачат, това е голямо натоварване. Направата на тази настилка се оказа не много лесна задача, тъй като тук трябва да се съчетае твърдост на настилката, за да може при отскачане коня да има нужната твърдост на задните крака, мекота на настилката да поеме приземяването на предните крака. Трябва да бъде пясък, който задължително да няма грам глина, за да може да има хубава пропускливост на водата, и същевременно трябва да има структура, която да може да позволи добро слепене с парцалите. Разбрахме, че трябва да работим с хубав кварцов пясък, с доказани качества. Дори при нас се получи и фалстарт. Направихме манежа един път с кварцов пясък, който не беше подходящ, и това доведе до налагането на отнемането на тази настилка и полагането на нова, което така ни излезна доста скъпичко, но пък се научихме как трябва да се прави, и в последствие направихме плаца с текстил и фибри от Германия и с кварцов пясък от Каолин. Така постигнахме плац, който мога да кажа, че е с качествата на топ плацовете в световен мащаб.
Моята идея, като почнахме да ремонтираме тук плаца, беше точно такава да говорим с Каолин, да ни предоставят пясък, след което с проби постигнахме крайната цел. Настилката позволява, освен добрите условия за скачане, добрите условия за самия спорт, тя позволява и да се насладиш на самия спорт. Защото в България има все още много бази, останали от бившите държавни бази, които никой не ги поддържа. Настилките са стари и съответно се получава, че когато изпратите детето си на езда, то се връща цялото опрашено. Ако е валяло дъжд предните дни, локвите са останали, то се пръска в кал. Нали, коня не може после да се поддържа лесно и да се изчиства и да се измие. И така да се каже, винаги интереса идва и с по-добрите условия. Отвари да го опира. Отвари да го опира още точно така. Преди години бяха други условията. Сега са много по-качествени, по-хубави плацови. Сега, например, като този плац, ние само сме гледали, даже и на картинка не сме гледали такива плацови и такива условия. Друго е, по-меко е. Нали? И при това голямо натоварене, тая голяма тежест отгоре-долу, то се отразява, някак не се отразява. Ето сега отидахме в Албена скачахме на трева. Нали? Там условията са други. Тревата подлъгва конете, лъзга са и не е това спокойство коня да галопира и да скача, а при един по-рязък завой става пакост. Ходил съм в Турция, Хърватска, Австрия, Германия, Франция дори съм скачал. Този плац тук, условията с нищо не отстъпват на други международни такива арени и плацове. Именно 99% настилката е такива. За Германия говоря. Нали, ето сега бехме в Турция, същата работа. Такъв е плаца беше като нас, същата настилка. Който все пак предпазва. Нали. Все пак е меко, даже и някои ковехме с 4-те крака, сега само предните, даже някои не куват и предните крака. Защото е меко и е приятно за коня. 3 години подред провеждаме международно състезание в България по прескачане на препятствия тук. Правим международни по обеска. До година ще бъдем домакини на Балканиадата по обеска. И всичките гостуващи паркурмайстори, гостуващи съдии при обеската, просто като дойдат, не пропускат да отбележат, че сме направили плац, който е на световно равнище. Българският пясък по нищо не отстъпва на европейския. Нашата база всеки иска, всеки е щастлив, че идва да скачат на нашия терен.